в горницата. Съборна беседа, държана от учителя на 23 август 1922 година, сряда, в 8.30 часа сутринта. От 8.30 часа братята и сестрите по-отделно, на групи от по 6 души във всяка група, влизат в горницата, където престояват по 10 минути. Учителят говори на всички. Мотото за през цялата година и на учениците, и на оглашените, и на слушателите в школата ще бъде: ще се стремите да придобиете истината в душите си, светлина в умовете си, чистота в сърцата си, свобода в душите, знание в умовете, сила в сърцата. Гледайте да съграждате върху трите основи. Любовта да вземе надмощие в сърцата ви, мъдростта в умовете и в духовете ви, и истината в душите ви. Тази картина, пентаграма, показва вашето сегашно състояние. Вие сте всички в тъмнина. Целият фон е тъмен. Вие излизате от тъмнината, не сте още в светлината. То е тъмнината, в която всички се движат. Това са два пътя, през които хората влизат. Този е третият път, надясно. Пътят към съвършенството. Той е новата епоха, новия живот. А тази глава показва сегашното състояние на хората, на учениците, които следват. То е пътят. Ние означаваме добродетелта с белия цвят, правдата с зеления, това е материалният цвят. Любовта с розовия цвят, това е астралният свят. А в по-висшите му проявления той се губи, защото душата постепенно се губи в полето на нирвана. Истината означаваме с синия цвят или висшето ментално поле, а мъдростта – жълтия цвят. Добродетелта с белия, правдата с зеления, любовта с розовия, мъдростта с жълтия и истината с синия цвят. Тия цветове, тия добродетели ще ги носите в умовете си, ще ги опитвате и ще се ползвате от тях. Сега мислете, че като влезете в школата, през годината ще дойдат големи бури, облаци и грамотевици. Да знаете, че тия неща са необходими за проветряване на умовете и за закрепване. И като дойдат тия бури, да знаете, че вие сте много по-близо до Царството Божие, отколкото сега. Защото само когато дойдат бури, ветрове, тогава започват да цъфтят цветовете. Когато всичко по-видимо му е вред, не се радвайте на това състояние. Ще бъдете духом бодри, весели и свободни. И ще се стараете да работите с любов. Това ще учите през цялата година. Ние ще се стараем да дадем всички опътвания, и които са способни, на всеки според способността му. На всички ще дадем еднакви условия и който може да ги използва, ще учи. Сега ще се обърнете в една тайна молитва. Жешка молитва към невидимия свят, към Бога на любовта, за да помолите да дойде Неговата любов, мъдрост и истина.
любовта му в сърцата, мъдростта в умовете и истината в душите. Сега пожелавам на всинца ви любовта да бъде в сърцата ви. Моето благословение да бъде на всички ви. Идете си сега с мир. Съборна беседа, държана от учителя на 23 август 1922 година, сряда, в 8:30 часа сутринта.